Победител е първия, който си изяде морковчето. Публиката ще ви подкрепя. Готови ли сте? Добре, готови. Приготви се. Старт! Давайте, давайте, давайте. Малки хапки, малки хапки. Добре, добре, добре. Давайте. Хайде, зайчета. Не чувам родителите. Агитката, подкрепяйте. Отказвайте, не се отказвайте. А вие един се предаде. Конкуренцията намалява, давайте. Тя ще ги подкрепя станцията. Айде, кой води за момента? Ма големи тия моркови, бе. Малко остана, малко остана. Почистиме на финала. На някои им остават броени хапки. Така както гледам Доминик, това е майщият тръп. Давайте конкуренцията! Който е готов, дига ръка! Ти с какво се занимаваш? Родителите ме взимат да успокоявам деца.
казвам. От Върбица. Ето, от Върбица. Можеш ли сега подскочиш като зайче? Така, браво. Вие всички вече може да не се мъчите. Имаме победител. Чакайте, стойте. Така. Доминик, освен че всички ще получите грамотички, Доминик като победител получава дъска от Музей на хляба и традиционните храни. Този музей се намира в Копривщица. Нека всички деца, ако отидат с родителите си или пък в училище организират екскурзия до Копривщица, да искат да посетят Музея на хляба и традиционните храни. Ето, виждате ли там кой готви боба? Чичо Ангел и Леля Вили. Те ще ви посрещнат. Там децата, те посрещат групи, там децата могат да месят на място, интересно е. Заповядай, Доминик. Тук сега баба Зайка в разсилката на всеки един участник ще даде по едно малко подаръче. После там на щанда ще си получите грамотичките. Значи тези помпълчета дори може и да си ги отцветите. Силно сме, леко да ти кажа.